Проектът стана възможен благодарение на университетския комплекс по хуманитаристика Alma Mater, който има една програма, която се занимава с диалога между цивилизациите в най-различни измерения. И повода за раждането на този проект е моят дългогодишен интерес към международната журналистика, към това как взаимодействат медиите с политиката на глобално равнище. И тъй като в последните години са наистина взривни в това отношение, особено периода 2005-2007, когато се появиха изключително много държавни медии, които са нещо като допълнение на дипломацията на политиката на държавите, ми се видя интересно и стойностно да видим какво се случва на това равнище, защото ние някакси в България сме като чели малко изолирани, малко затворени, и мен ме притеснява възможността или опасността да пропуснем много важни развития. Философията на проекта стъпва на моето разбиране, че сме навлезли в етап на един изключително турбулентен свят. Етапа на съществуването на света е такъв. Променят се установени параметри, с които сме свикнали. Икономическата сила се измества от запад в източна посока. Социалните рискове, свързани с неустойчивото нарастване на населението, неуправляемата миграция, религиозния фанатизъм. Непрекъснато виждаме свидетелства, че такива явления се увеличават. Опасността от предизвикана в социалните мрежи паника в световен мащаб се оценява като реална. Само тези няколко детайла от актуалното състояние на човечеството според мен поставя по императивен начин необходимостта да се изучава съвременната комуникационна среда. И освен това, развитието на самите медии подсказва такава необходимост. Аз съм ръководител на проекта, заедно с мои две докторантки. Разбира се, имахме безценната помощ и продължаваме да имаме, защото проекта в продължение на 2 години трупа емпиричен материал за обработка. Студентите от трети курс, когато започнахме проекта миналото ми, сега са 4-ти курс, но още работят с нас. Това ще е до края на май. Цяло лято всъщност и есента ще обработваме данните и в края на годината ще имаме вече окончателните резултати, които се надяваме да имаме възможност да ви представим.